Фланг. Той ще действа именно там вместо Емил Стоев, а тук резултата открит. Ето го и първия гол за новия сезон в Агропа. Отбелязва го Ивайло Димитров. Вижте чудесното включване на Янис Карабельов и перфектното центриране. Нямаше как да бъде подадена топката по-добре. Продължава. Шут на Дани Кики. Право в ръцете на Георги Петков. И за Диего Фераресо сега навлиза дълбоко в половината на Локомотив. Шанс за белите да отвоят своя аванс. Вълчанов изстреля от 2-0. Славия е на път да си гарантира трите точки с този гол на Иван Вълчанов. Как се разви това нападение. Заправиха за включването на Вълчанов от втора позиция бранителите на Локомотив Пловдив. Внимаваха повече за присъствието на Ивайло Димитров. Тук има прекрасни изгледи и резултата да стане 3-0. Караченаков изстрел от движение. Да си гарантират един солиден точков актив в предстоящите седмици. Поредна грешка. Вълчанов шанс за 3-0. Сам срещу вратаря. Вълчанов с пропуск. Той изигра първия си двубой за Славия, когато бе едва на 16 години. И това обаче след малко да видим тази поредна опасна контратака на Славия. Мазуро, дали най-накрая резултата ще стане 3-0? Да! Ето как Ивайло Димитров се разписва отново.